Вълшебни възглавнички. Супергърл сапунени балони. В градчето Слънчев дол беше празник. Деца и родители се бяха събрали на площада за състезание по най-голям сапунен балон. Всички духаха сламки, обръчи и свирки, а небето се пълнеше с разноцветни мехурчета. Но изведнъж се появи мистериозен учен със странна машина. Той натисна едно копче и огромни сапунени балони започнаха да излитат във въздуха. Ха-ха-ха! Ще залепя целия град в мехури. Никой няма да може да се движи! И смя се злодеят Балонко. Балоните бяха толкова силни, че дори автобусът заседна вътре като в прозрачна клетка. Децата се оплашиха, родителите започнаха да викат за помощ. И тогава на небето се появи Супергърл с ярко-червеното си на метало. Не се тревожете, аз ще спукам балоните и ще спася всички. Тя опита да ги пробие с ръце, но балоните бяха покрити със специална, почти непробиваема пяна. Тогава Супергърл използва свръхзвуковия си вик. А! Ехото разтресе въздуха и мехурчетата започнаха да се пукат едно по едно. Злодеят Балонко се опита да се измъкне в най-големия балон, но Супергърл го настигна, проби мехура с едно завъртане и го предаде на полицията. Децата отново напълниха площада със смях, а Супергърл дори помогна на победителя да направи най-красивия балон, блестящ във всички цветове на дъгата, и градът отново беше свободен и щастлив. Абонирайте се, ако искате да правим още такива видеа. Лайк за нас, ако сте харесали това видео.